Как да резервирате яхта в Малта това лято по телефона, без да знаете английски? Стъпка 1. Свързали сте очилата с изкуствен интелект с телефона и приложението за превод. Избирате функцията аудио и видео превод и оттам избираме първо езиците български и английски. Аз ще говоря български, от друга страна ще бъде английски. Следващата опция дали да бъде видеоразговор или нормален такъв. Тъй като не ги познаваме хората, ще бъде гласово обаждане, а няма да бъде видеоразговор. Настройките са избрани, езикът, начинът на разговор и след това кликаме на бутона "Покани приятели за обаждане", което ни дава копирани на дашборда един линк. Този линк го изпращаме на Viber, на Messenger, по имейл, с пощенски гълъб, с самолет, до човек, с който искаме да говорим. И когато те кликнат на този линк, в приложението се осъществява разговорът, дали било то гласов или видеоразговор. По време на разговорът, вие си говорите на български, от друга страна говорят на техния език и в реално време разговорът се превежда от една страна на български, от друга страна в случаят на английски. Така, нека го демонстрираме нагледно. Ало, добър ден! Искам да резервирам яхта за юни месец. За 10 човека. Супер, цената е окей. Откъде започва сутринта излизането с яхтата? Какво казахте? Храна и напитки включени ли са в цената или не? Супер. Добре. Чудесно, тогава ще използвам формата на сайта да финализирам букинга. Много благодаря. Окей, мерси. Чао. Окей, видяхте как разговор се превежда в реално време. Държа да подчертая, че за разлика от свободният разговор, който е в очи, когато се използва функцията за видео или гласов разговор с хора, които не се намират около вас, а в други държави, трябва да следите субтитрите, които излизат на телефона, а не да разчитате на това, което чувате в очилата. Така, вече може спокойно да говорите с всеки, навсякъде, на всеки език, всяка точка на света. Ако имате въпроси в коментарите, пишете спокойно. Чао!